Здравейте, мили цветни хора! Днес ще си говорим за постоянството. И защо много хора казват, че ключът към успеха е постоянството. И тук фокуса пада наистина от моята опитност и това, което аз съм изживяла. И живота винаги ни дава различни трудности, различни предизвикателства, за да можем ние да се качим на следващата стълбичка. И разликата между тези, които успяват и тези, които се отказват, се крие в едно – постоянството. И постоянството е този точно успех, ключът към успеха. И какво точно означава да бъдеш постоянен? Да продължиш напред, дори когато пътят изглежда много труден и просто си за затворена улица. Да се научиш да правиш грешки, да не се линчуваш, да си простиш, но и да се научиш да учиш от тези грешки и съответно да не се отказваш. И точно чрез тези грешки ние да вярваме в нашата цел и съответно да работим всеки ден към тази цел. И днеска искам да ви кажа какво аз ще направя за изграждането на моето постоянство. И това, което аз искам да направя е, чрез постоянството, съответно, аз развивам моите навици. И тези навици искам да са ежедневни, защото всеки от вас знае, че на нас ни трябва 21 дена да направим нови невронни връзки, за да може старата авторска програма да се промени и съответно да направим нова. И това, което аз ще направя като предизвикателство, да се включа в предизвикателството за публикация в социалните мрежи към Анастасия Шахматова и съответно се задължавам да публикувам всеки ден по един рилс в рамките на 21 дена. И тук ще направя това предизвикателство не само интересно за мен, но интересно и за вас. И ще ви помоля да ми последвате, да гледате дали аз изпълнявам моето предизвикателство, дали съм постоянна. И за всички тези хора, които ме хванат в крачка, че аз не съм си публикувала рилса или видеото за деня, ще получат един подарък за мен и това е моята коучинг програма, която е за жената майка, жената, която работи, жената, която влиза в различни роли през деня и тези роли трябва да бъдат балансирани в синхрон. И когато ние използваме женската си енергия и тя е развита, то тогава ние можем да бъдем харизматични и съответно чрез тази женска енергия ние да следваме мечтите си, да развием нашия потенциал, да бъдем по-уверени в себе си, да вярваме в себе си и да вярваме, че Бог ни обича такива каквито сме. Така че последвайте ме и ще раздавам подаръци след 21-дневното предизвикателство на Анастасия Шахматова.